Намаляват заетите в селското стопанство. Най-често сектора напускат членовете на семейството, като за последните 10 години над половината от заетите в семейното стопанство са избрали друга работа. Причината най-често са доходите, които остават в пъти по-ниски от доходите в другите сектори на икономиката. Какви са причините човек да обърне гръб на столетните семейни традиции? Всичко съм продал, изчистил и махнал. Не искам да имам работа с държавата. 150 овце, частни и регистрирани. Всеки ден нови изисквания. ПВЦ до грами, теракоти на овците. Овца, теракот. Ушни марки, мани това вече си е, да кажем, ушната марка, няма проблем. Плащаш си за нея, плащаш на всичките. И не получаваш нищо за мяна. Получаваш субсидия, която точно ти стига за толкова да си платиш осигуровката. Остават ти 100 лева на годината печалба от субсидията, която отдава държавата. Да помислят малко и за това нещо. За мен вече е късно, няма си купа никога повече стока. У моите къща от 500 години са се гледали овце. Аз съм ги затръкал. Продавал съм всичко, защото не мога да се издържа. Фураж 60 стотинки. Млеко 40 стотинки. Гориш. Аз съм един от малкото хора, които съм работил. Млад човек, който съм почнал 20 години наследил за бизнеса и съм го карал до сега. Тая пролет съм ме махнал всичко. Нямаше алтернатива. Особено малките населени места. Това е един от десетките разочаровани и дори отчаяни от липсата на внимание и справедливо отношение към хората, решили да се препитават с животновътство.